Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте със спорта по канал 6. За шести пореден път Сливен ще бъде домакин на колокритериум за купата Милко Димов и Илия Кръстев. Успоредно с тази проява ще се проведат още два старта от календара на Българският колоездачен съюз. Сливен ще бъде домакин на 3 състезания от календара на Българския колоездачен съюз. По този повод домакините дадоха пресконференция и обявиха, че на фона на възраждащото се колоездене в България, успехите на родната марка велосипеди и победите на българи в обиколката на Турция, тази година се очакват рекорден брой участници, включително и от страна на 4 чуждестранни отбора – Франция, Турция, Сърбия и Румъния. Неделчо Петров, Венета Платиканова и Кирил Байчев се срещнаха с журналистите, за да обявят подробностите около предстоящите колоездачни прояви. Те съобщиха, че на 30 април от 16 часа ще бъде даден първия старт за Купа Катерач и скачване на връх Българка. Ще участват представители от 5 възрастови групи. Домакините от колоездачен клуб Сините камъни предупреждават, че в този ден от 15:45 до 18 часа ще бъде затворен маршрутът от ресторант Ловна среща до връх Българка. На 1 май пък ще се проведат 2 състезания. Официалния старт на вече традиционния за Сливен колокритериум за купа Милко Димов и Илия Кръстев ще започне от 9:30. Състезанието се провежда в памет на най-известните български колоездачи за всички времена – сливналиите Милко Димов и Илия Кръстев. Партньор на проявата е колоездачен клуб Сините камъни. Надпреварата е за всички възрастови групи от момчета до мастърс. Още подробности от представителя на колоездачен клуб Сините камъни Неделчо Петров. Тази година плюс шестото издание на Купа Милко Димов и Илия Кръстев в поредицата от състезания са включени, за втори път се провежда и още една Купа Катерач и съответно Купа Сливен, която също за втори път ще се провежда. По отношение на Купа Милко Димов включва участие на абсолютно всички възрастови групи, които се състезават в момента или са картотекирани в Български колоездачен съюз. Това значи момчета, юноши младша, юноши старша, мъже и категория мастърс. Категория мастърс за уточняване, защото може би зрителите и слушателите не знаят, това е така наречената бившите ветерани, които им говорихме, но по международната стандартизация те се водят категория мастърс и във всички тия възрастови групи ще имаме участие в трите старта, които ще проведем на 30 април и 1 май. Като за сега, по информацията, която имам предварителната, очакваме между 200 и 210 спортисти да станат на старт в тези състезания. Къде ще се проведат? Нека да кажем и за маршрутите. Да, на 30 април повеждаме изкачване на Българка. Старта е до хотел до ресторант Ловна среща, разклона за Тодоровата язма, където е. Оттам, като за различните групи разстоянието е различно. За момчетата е 3 км до първата чешма, за юноши младша и категория мастърс е 8 км до Каракитюк и за юноши старша и за мъже е чак до изкачване до върха 13 км. А второто ще се проведе на старт-финал магазин Мерканто на Ботев между мостовите на Розова градина и моста, който е бившия Интер, не Новоселския мост, следващия мост по-ниско, който е точно край реката Дети улици. Затворен маршрут. Той ще бъде от 9:30 до 12:30 на 1 май. След обяд имаме още едно състезание. Да, след обяд състезанието ще се проведе на улица Стефан Караджа между товарни таксиметрови превози и магазин Киров в тая отсечка. Там се затварят изцяло улица от двете страни. Там ще се проведе от 15 до 18 часа състезанието за Купа Сливен. Сливен като домакин в кои възрастови групи ще участва? По принцип Сливен ще участва няма да участва само в групата при мъжете. Защото само там единствено нямам представители. При юношите, при момчетата, двете категории юноши и при мастърс имаме представители и с очакване за призови класиране подиуми. Да споменем някои от най-добрите ни състезатели. Да, при юношите, първо да започнем от най-малките. При момчетата очакваме най-добро представяне от Йони Костов, който в състезанията, които са провеждали до сега, винаги е бил в първите 6 в класирането. При юношите младша възраст Петър Байчев във всички състезания, които са проведели до сега, той е
винаги е влизал в тройката на състезанията, и при юношите старша възраст Петър Данчев също е правил класиране в първата десятка. Тук в Сливен очакваме вече по-добре представени. При момчетата очакваме добро класиране от нашия представител Йони Костов, който в състезанията, които са изминали до сега, е правил класиране от 3-то до 6-7 място. При юношите младша възраст Петър Байчев във всички състезания, които са провели до сега от републиканския спортен календар, е влизал в първата тройка. Има две втори, две трети и 3 трети ли бяха, мисля, че места. И Петър Байчев при старша възраст също има потенциал да се класира в първите трима на състезанията, които провеждаме в Сливен. В категорията Мастерс, там сме може би най-добри. Там очакваме наши представители в групата до 40 години да са победители, в групата над 60 години, а може би и до 60 години. Армейски спортен клуб Сливен спечели бронз от държавното първенство по бокс. Проявата се проведе в Благоевград и събра над 200 състезатели от 39 клуба от страната. Сали Сергеев от боксов клуб Сливен се класира на 3-то място на държавното лично отборно първенство по бокс за кадети. Състезателят на треньора Щилянка Бранов спечели бронзовия медал в категория до 57 кг. Съотборникът му Даниел Марков се нареди 6-ти при 66 кг-овите. АСК по бокс Сливен участва в надпреварата само с 2 представители и не намери място в отборното подреждане. В надпреварата се включиха над 200 боксьори от общо 39 клуба от страната. Следващата проява, в която ще участват сливенските боксьори, е в края на месеца. В Добрич от 28 май ще се проведе държавното първенство за мъже. 10 дни по-късно в Сливен пък ще се определят медалистите при младежите. Амбициите на Сливенския боксов клуб са насочени към тази възраст, като целта е шампионски титли и евентуално участие на европейско първенство за младежи до 22 години. Семинар по карате ще се проведе за пореден път в Сливен. Инструктор ще бъде сенсей Лъчезар Ненов, Пети дан, главен инструктор и вице-президент на Българската федерация Шотокан Карате До. Клуб по бойни изкуства Грифон и Международната японска карате асоциация у нас ще проведат в Сливен карате семинар и среща на инструкторите. Проявата ще бъде в 3 дни, от утре 27 април до 29 април в спортната зала на 12-то училище Елисавета Багряна. Инструктор ще бъде сенсей Лъчезар Ненов с Пети дан, главен инструктор и вице-президент на Българска федерация Шотокан Карате До. Според графика на семинара, утре от 18 часа ще се проведе регистрацията и първата тренировка за участниците. На 28 април събота пък ще се проведат тренировки от 10 до 14 часа, а на следващия ден, 29 неделя, тренировките ще започнат от 9 часа, а 2 часа по-късно ще бъде изпитът за ученически степени.